Здравейте, приятели! Казвам се Владимир Мирославович Голут, същия доктор Голут, когото вече познавате много добре. Невропатолог, експерт по оборудване за термотерапия на Nuga Best, лекар, който познава цялата медицина и който тук в YouTube канала ви разказва за болестите и за тяхното лечение. И днес ще имаме още едно видео, което се отнася до нашето здраве, лечение и използването на оборудването Nuga Best. Друг орган от стомашно-чревния тракт, който често страда при хората, е панкреасът. Малка жлеза, дори самото име задстомашна жлеза показва, че тя се намира или под стомака, или зад стомака. Прилежащ човек тя ще бъде под стомака. Малка смесена жлеза, която едновременно произвежда като фабрика огромно количество ензими за организма. Ензимите са вещества, киселини, основи, които се занимават с храносмилането на храната. Тези ензими усвояват протеини, мазнини и въглехидрати. И след това в бъдеще тези процеси се случват в тънките черва и в дебелото черво, храносмилането, смилането на нашата храна. Тези ензими се произвеждат от цял завод за производство на ензими – нашия панкреас. Но ненавременното хранене, лошото хранене, злоупотребата и хранителните разстройства често водят до факта, че панкреатичните ензими, които не са изразходвани, не са консумирани, причиняват състояние като панкреатит. Дори думата панкреатит е възпаление на панкреаса. Но панкреасът, разположен дълбоко в корема, не е податлив на температурен стрес или микроорганизми. Типичният възпалителен процес не възниква там, както се случва в коляното или гърлото. Думата панкреатит е просто разрушаване на панкреаса от собствените му ензими в резултат на неправилен и ненавременен прием на храна. Собствените ензими на човек, които не са изразходвани, започват да корозират, което допълнително създава дефицит на самата жлеза. И жлезата вече не е в състояние да произвежда необходимото количество ензими, за да смели храната, която човек е ял. Това е, което създава проблема с панкреатита. Когато човек има ензимна недостатъчност, той приема малко храна. Трябва да приема допълнително и таблетки с ензими. Втората част на панкреаса е хормонална. Отделя хормона инсулин, който е необходим за усвояването на глюкозата в тялото. Лангерхансовите острови са малки участъци от жлезата, които отделят този хормон инсулин, и той е необходим, за да може глюкозата от кръвта да се консумира от човешките клетки. Когато настъпи разрушаване на панкреаса поради панкреатит, тези лангерхансови острови често са засегнати. В резултат на това инсулинът, секретиран от панкреаса, просто не е достатъчен за тялото. И тогава в кръвта има много глюкоза, но страдат органите, които не получават тази глюкоза. Захарен диабет е така нареченото заболяване. В кръвта има много захар, но ние виждаме само върха на айсберга, защото захарта, глюкозата, която се е натрупала в кръвта, трябва да стане храна за клетките на тялото ни, които, лишени от тази храна, просто гладуват. Ето защо при диабета не е страшна захарта, която е в кръвта, при диабета е страшно за сърцето, което не може да работи нормално, за мозъкът, който не получава глюкоза, страшно е за бъбреците, които не могат да филтрират, защото глюкозата не достигат до тях, страдат очите, страдат зрението, страдат краката, при които се развиват ангиопатия. Полиневропатия, дори може да се развие диабетно стъпало. И следователно, тези две заболявания, панкреатит и захарен диабет, са заболявания при проблеми на панкреаса, най-важните проблеми, които пречат на човешкия живот. Но тези проблеми могат да бъдат частично решени с помощта на Турманиев проектор. Нека да разгледаме Турманиевият проектор с две сфери. Има способността да се превърне в източник на инфрачервена топлина при нагряване. Как можете да помогнете на панкреаса и възможно ли е изобщо да затоплите панкреаса? В края на краищата се казва, че при панкреатични заболявания са нужни глад, студ и почивка. Нека разберем това. Първото правило, което винаги казвам на хората, когато говоря за панкреаса, е: може ли да се нагрява или не? Трябва да кажа, приятели, че можете да го затоплите, но, за съжаление, няма да можете да го направите. Самото име панкреас означава, че се намира под стомаха, под всички вътрешни органи. Ако погледнете топографски,
Панкреасът се намира точно до гръбначния стълб. Изглежда, че е по-лесно да го загреете отзад, не можете да загреете стомаха, особено ако човекът все още има малък корем. Ето защо, когато се задава въпросът възможно ли е или не да се затопли панкреаса, казвам, би било възможно, би било добре, но няма да работи. Твърде дълбоко е. Ето защо, за съжаление, няма да е възможно да се загрее самата жлеза с проектор, чиято инфрачервена топлина се разпространява на 6-7 цм. Но се оказва, че мястото на изхода на панкреатичния канал се загрява с ензими и това се намира в десния хипохондриум. Затова не се очудвайте, но загряването на корема за панкреаса не е загряване на левия хипохондриум, където по същество се намира стомаха, а не на пегаса, където се намира 12-то пръстника, а загряване на десния хипохондриум, където се намират черния дроб, жлъчния мехур и жлъчните пътища. И загряването, ако искаме да загреем изхода на панкреаса, то трябва да се извършва при температура 50-55 градуса и загряване 20-30 минути, за да може затоплянето да достигне ефективно до изхода на панкреатичния канал. Може ли това по някакъв начин да навреди на панкреаса? Не. Студ, глад и почивка са забрани, свързани с състоянието на остър панкреатит. Говорим за хроничен панкреатит, по същество разрушаване или атрофия на панкреаса. Следователно, загряването на дясното подребрие е задължително при панкреатит и задължително при захарен диабет. Но, както в случая с черния дроб и жлъчните пътища, не можете да затоплите десния хипохондриум за панкреаса на празен стомах, тъй като освобождаването на тези ензими ще навлязат в 12-то пръстника, където те не са включени в храната и ще служат като отравяне за червата, те ще бъдат дразнител и след това ще се върнат обратно в стомаха и може дори да повърнете. Следователно, загряването на десния хипохондриум за решаване на проблеми с панкреаса трябва да се извършва само на пълен стомах след хранене, дори 30-60 минути след хранене, дори 30-60 минути след началото на хранене. И тогава това ще предизвика правилна моторика, правилно движение на храната през храносмилателната система, ще доведе до добро прочистване на панкреаса и ще създаде възможност за неговото структурно и функционално възстановяване.